Благодарим ви, че избрахте да ползвате портала онлайн услуги на Електроразпределение Юг. В това видео ще разберете как да си създадете профил, ако сте нов клиент на дружеството, т.е. все още нямате клиентски номер на ваше име. Влезте в портала с избраните от вас потребителско име и парола при първоначалната регистрация. За да използвате всички възможности на портала, е необходимо да обогатите профила си, като въведете допълнителни данни за лицето, което ще ползва услугите на Електроразпределение Юг. И след това заявите първата си услуга. Преди да преминете към създаване на профила, ви препоръчваме да подготвите до себе си следните данни. За физически лица – 3 имена, ЕГН, адрес по лична карта. За юридически лица – точни имена на фирмата, ЕИК, данъчен номер, адрес на управление, 3 имена и ЕГН на управителя на фирмата. Ако вие създавате профила в ролята си на пълномощник, трябва да подготвите и ваши лични данни, както и копие на пълномощно. На първо място трябва да посочите дали сте клиент на Електроразпределение Юг. След това изберете като какъв вид клиент създавате този профил – като физическо или като юридическо лице. За целите на видеото, тук ще изберем физическо лице. Първо, трябва да попълните своето ЕГН. След това, трябва да попълните имена и адрес по лична карта. На следващата стъпка трябва да посочите дали създавате профила в ролята на пълномощник или от свое име. Уточнете адрес за кореспонденция. В случай, че съвпада с въведения по-горе, поставете отметка. Накрая посочете актуален телефон за контакт с вас. За да завършите профила си, е необходимо да се запознаете и да приемете 2 стандартни документа. Общите условия за ползване на интернет страниците на Електроразпределение Юг и информацията относно обработването на лични данни. В случай, че не поставите знак за съгласие с някой от документите, няма да можете да завършите процеса по създаване на профила и респективно да ползвате портала. След като се запознаете с документите, поставете отметки за съгласие и натиснете бутона «Напред». При успешно попълнена форма, на екрана се появява съобщение, в което системата ви показва услугите, достъпни за изцяло нови клиенти на Електроразпределение Юг. За да получите пълен достъп до всички функционалности на портала, трябва да продължите, като заявите една от тези услуги онлайн. Разгледайте нашия плейлист от видеа, за да видите как се заявява услуга.